Баща ми изокрависваше манастира Преображение Господне. Искаше да му помагам, нали бях завършил школото на Хартофилакса. Надяваше се да стана образописец. А мен нито ме влечеше, нито ми сводаваше четката. Мързелив си казваше. Бягаш от занаята. Не виждаше, че в словото ми е силата. Емилиан Стенев, глава 8, 10 и 11 стъпва върху романа на автора, но версията на Стилиан Петров редуцира много линии, за да се съсредоточи върху въпроси на антропологията, на индивидуалните промени на човека във времето, в пространството, как се губи Божията искра в човека, в това пътешествие във времето. Най-напред изобразяваше Мирянка. С очи като сутрешни звезди, смигли като лъчи. После постепенно изсушаваше живата земна хубост. Руменото, сладко, зоблено лице се удължаваше. Ставаше бледо, с неестествено зоблена брадичка, с страдалчески израз и надебелени вежди. Като виждах как затрива хубостта, го молих да не го прави и да му остави да и се порадваме. Така си и мислех, не си смирен духом. Това е един много честен в този смисъл открит за публиката спектакъл. Виждате залата, тя има различни гледни точки и всеки зрител, в зависимост дали е чел романа, дали се интересува от въпросите на за смисъла на нещата в наше време, ще си се излезне според мен с различен разказ. Но едно е сигурно, че всеки ще усети, че това е разказ на 21-во столетие. Един роман от 70-те години, принесен в нашето време. Веднъж го попитах, а земната хубост, дяволска ли е? Не връстен си ти за такива разсъждения, не всякога красотата е дяволска, но до ден днешен Господ и дявол не могат да я поделят. Така моли човеците. Как те е получил без да подозира, че умът ти се мъчи на тия въпроси? И ето, че миналата година на Свети Иван Брюльо, в черквата, видях жената, с чието лице баща ми започваше светците и богородиците. Нищо, че е средновековен роман, ние не се занимаваме с средновековието като такова, но ние се занимаваме с човека. Това е изследването, това е нашия фокус. Гневлив беше, земен, въпреки дълбоката му душа, и като се разсърдеше, очите му ставаха същински бръсначи. Сега разбирам какъв човек е бил. Земното го е спасявал от безумията на душата. Този хаос, обунтуващия се човек. Тема, която, когато започвахме, знаехме, че е много важна, много съвременна, много смислена. А сега, когато сме пред премиера и между толкова военни огнища, става просто болезнено остра. Едва не ме уби с ръката си! Ще ти заде лукавия, задето умът и от сега се занимава с подобни работи и няма срамно баща ти. Отдавна те следя и знам какви бесове се въртят около теб. Махай се да не те гледам! Дяволско чедо! Дяволско чедо! Блъснане в гърба ми, да се ударих във вратата. Не заплаках, наделя гордостта. И друго, узна как гледа на теб твоя баща, видя в теб дявола. Това е една класическа творба, написана от писател с много силно чувство за автобиографизъм. Той това го споменава в дневниците си. С много остро чувство за съвременност и по някакъв начин надежда в човека, защото все пак ми се иска да има и тази надежда. Тази негова суровост идваше от страха, от собствената му душа. Виждах как избягва да тълкува божествените тайни, как и дави в себе си се пресува на глух за тях. А хубаво пееше. Тъмното и светлото, всичко е в едно кълбо и всъщност в това кълбо ние се опитваме да всеки да, зрител да може да изтегли нишката, която да проговори на самия него. Бягаш от таворската светлина, за да не те ослепи, тъй както учениците Христови не са посмели да гледат възнасящия си Исус. И сина си плаче с нея, защото си слаб духом, те отрицаваш, но е ни лъмти. И ще лъмти за благодата превелика, що тайните световни разкрива и към Бога приобщава, и що ме дяволско чедо неотолимия жедува, защото само тя може да го спаси, те разсъдих. И завинаги обърна гръб на баща ми. Дяволско чедо! Дяволско чедо.